Предстои втората част, която ще бъде по-позитивна. В първата говорихме за имаме ли нужда от нова ядрена мощност, а сега ще говорим за по-позитивни неща, като възможностите за развитие в зеления преход като възможност, не като пречка, което от за Земята, от Greenpeace, от години правим и обясняваме. Но, за съжаление, няма особена чуваемост и години наред политиците спъват процесите на зеления преход и дават неизпълними обещания, сключват споразумения с синдикати, с енергетици, които са неизпълними за това как ще има дълъг живот пред въглищата и как трябва да има базови мощности от типа на нова АЕЦ, без да гледат към реалните възможности, които всъщност ние отдавна говорим за тях, като децентрализация на производството на електроенергия, повишаване на енергийната ефективност и достъп на отделните домакинства до ВЕИ, възможност за енергийни кооперативи. Това, което доцент Зиновьев ще ни разкаже малко по-късно и затова и сме се спрели на тези теми, тези, които са мерки, които са достъпни, които противоречат на корупционните мега енергийни проекти, за които постоянно чуваме реклами и така агресивна кампания от политици и медии. Политиците сега се оттеглиха, откакто ги поканих на това събитие. Те си подадоха оставките, така че се надявам да ни слушат в някой от тях. Видях, че са се регистрирали, да ни слушат в Zoom. А сега, за да не губим време, да започнем с Ради Радостина от За Земята, която от години работи по тази тема. Заповядай, Ради. Благодаря, Тошко. Радвам се да видя засилен интерес към днешната хибридна дискусия. Аз съм днес тук като координатор енергия и климат в екипа на За Земята и също така национален координатор по проекта по програма LIFE, Together for 1.5 или Заедно за градус и половина, който е ръководен от CAN Europe, Climate Action Network Europe, чийто български член сме ние. Днес ще ви запозная с изводите от един от последните доклади на CAN Europe, в който се разглеждат ползите от засилените действия в областта на климата. Като ще започна с няколко думи за самия доклад. Ще засегна накратко и методологията, по която са направени изчисленията. Ще споделя изводи както на ниво Европейски съюз, така и България. Като цифрите са най-вече в две направления, съпътстващи или допълнителни ползи от действията в областта на климата и също така климатични загуби, които могат да бъдат предотвратени отново, ако се действа бързо и се предприемат тези амбициозни климатични мерки. Няколко думи за доклада. Той бе публикуван в средата на месец януари на английски език. Линковете може да бъде достъпен в оригинал, както и преведената версия от нас в За Земята. Малко по-съкратена версия на доклада с изводите на ниво Европейски съюз, България, контекст, методология. Макар да вярвам всички от вас добре запознати с Парижското споразумение за климата, а все пак, за да бъдем абсолютно всички на същата страница, да кажа две думи какво представляват целта от градус и половина, която е в сърцевината както на проекта, така и на доклада, за който говорим днес. Първоначалната цел беше за ограничаване средното глобално затопляне до 2 градуса, но с течение на времето се появяваха все повече научни данни за това, че щетите както за екосистемите, така и за икономиките и обществата ни биха били значително по-големи, ако се следва тази цел от 2 градуса, спрямо по-амбициозната от градус и половина. Затова и в момента целта е по-скоро
да не се допуска затопляне повече от градус и половина, което може да видите и на слайда като оранжевата линия. За методологията на нашия доклад, в основата му е пак сценарият на Ken Europe, разработен заедно с други партньори като EEB, European Environmental Bureau. Пълното име е Paris Agreement Compatible Scenario, или това е пътят, или това е път на трансформация на европейската икономика, така че да бъде в съответствие с целта от градус и половина от Парижкото споразумение. Като тук трябва да спомена няколко важни допускания от пак сценария, и това е, че той залага един спад на емисиите на ниво Европейски съюз от поне 65%, което, както знаете, е над сегашната цел на Европейския съюз от 55% нетно намаление. Тоест, сегашната цел на Европейския съюз не е достатъчна, за да се постигне целта от Парижкото споразумение. Но пък науката за климата казва, че 65% е нужният спад. И също така, че по-голямата цел на Европейския съюз да стане първият климатично неутрален континент може да, може да бъде изпълнена 10 години по-рано, още към 2040. Комбинация с пак сценария, част от доклада, са залегнали данните от две моделирания по европейски проекти по програма Хоризонт 2020. Това са проектите Комби, който остойностява ползите от едни амбициозни действия в областта на енергийната ефективност, т.е. постигане на високи енергийни спестявания, които са сравнени, разбира се, с business as usual. И моделът и проектът Coach, който стойностява щети, свързани с негативни въздействия от климатичните промени. Когато се правеше литературния преглед в началото на писането на доклада, се изведоха двете основни направления, как се изчисляват ползите от ползите в областта на климата. Като тук говорим за две основни измерения. От една страна са съпътстващите ползи, или както казах, допълнителните ползи от мерките за смягчаване изменението на климата. И от друга страна се гледат и избегнатите загуби, които отново са породени от въздействието на климата, но могат да бъдат избегнати. Да започнем с загубите. За да се стигне до една от основните новини в нашия доклад, т.е. какво е количеството загуби, които могат да бъдат избегнати, се прави сравнение между един така наречен амбициозен сценарий, който е в съответствие с целта от градус и половина. И той се сравнява първоначално с сценарий на бездействие, т.е. непредприемане на никакви действия в областта на климата. А също така се сравнява и с тъй наречения сценарий на заявените, политики, който е в рамките на глобалното споразумение за климата, процеса на UNFCCC, където държавите са заявили своите национално определени приноси до 2100 година, но които в момента ни водят до повишаване на глобалната температура от поне 3 градуса, което, както виждате, е двойно по-високо от целта на Парижкото споразумение. Но да разгледаме самите цифри. Какво виждаме на слайда? Колонките от ляво, сумата от 59 милиарда евро представлява загубите, които България би понесла, ако не предприеме действия в областта на климата. Тоест, това са загуби, директно свързани с климатични бедствия, с екстремни явления. Другата цифра, около 22 милиарда,
е средната на ниво ЕС, и може да видите, че всъщност ние сме сред големите губещи, ако не се предприемат достатъчни амбициозни действия. Тоест, българската стойност на загубите е близо една пета или една шеста от общите загуби на ниво Европейски съюз. Колонките в дясно пък са отново загубите, ако се предприемат едни умерени средни мерки спрямо текущо заявените политики към 2100-та година. Тоест, вижда се така доста значителна разлика между това да не се предприемат никакви климатични действия и това да се предприемат по-слаби мерки. Но отново да кажа, цифрите от двете колонки са загуби, които могат да бъдат избегнати, ако се спазва целта от Парижкото споразумение. Да, до тук си говорихме за загубите, но в същото време действията в областта на климата носят и значителни социално-икономически ползи, които се прибавят към избегнатите щети. Какви биха били тези социално-икономически ползи? Някои примери, които са включени и в остойностяването в доклада. Тук говорим за подобрени показатели на здравето на населението, за увеличен брой работни места в новите зелени индустрии. Говорим за намаляване на енергийната бедност, за намаляване на материалния отпечатък или с други думи, подобряване на ресурсната ефективност на икономиката. Друг съвсем конкретен пример за съпътстващи ползи или co-benefit, както е на английски, са когато се предприемат действия за намаляване замърсяването на въздуха, в същото време се получават допълнителни ползи, като подобрено качество на околната среда, като подобрено здраве, намалена енергийна бедност. Да, отново да разгледаме цифрите. Като отправна точка са взети цифрите за брутен вътрешен продукт на държавите от Европейския съюз за 2019 година, като те са съотнесени към 2030 година. Тоест, 9,2% от БВП на България би бил допълнителния принос, допълнителните ползи или приходи за България, ако се спазва сценарий от градус и половина. Както виждате, това ниво е по-високо от средното за Европейския съюз и на практика е втората най-висока стойност след тази на Словакия. В парично изражение тези общи парични ползи се равняват на 7,6 милиарда евро кумулативно до 2030 година, като в тях влизат ползи за енергийната система или енергийната сигурност, като тук говорим от една страна за избегнат внос на изкопаеми горива, а също така и избегнати инвестиции в производство на електроенергия от изкопаеми горива. Значителни са ползите с спестяването на ресурсите или ресурсната ефективност. Тук отново се гледа целият жизнен цикъл на използването на изкопаеми горива. Говорим и за спестяване на внос на суровини. Здравните ползи също са ключов елемент от общите ползи, като тук говорим за намалена смъртност от една страна и намалена заболеваемост от това, че населението е било изложено на прекомерни нива на замърсители, като фини прахови частици 2,5 микрона, също така на озоново замърсяване и други. Друга цифра, която се заслужава да се спомене от този слайд, са работните места, които се оценяват на най-малко 68,5 хиляди до 2030 година, като тук говорим за допълнителни зелени работни места, които биха били създадени в новите зелени индустрии до 2030, ако се изпълни
ако се следва сценария градус и половина. Още няколко думи за здравните рискове. Това на слайда са данни от ОИСР от 2019, като отново се гледа БВП на държавите. Тук имаме държавите членки на ЕС, като България с най-високата стойност, т.е. почти 14% от БВП се губи годишно поради излагането на населението на нива на фини прахови частици, като тези стойности са сходни на тези на други държави извън Европейския съюз, като Сърбия, като Босна и Украина. Тук исках да кажа само още за секунда, че в последно време излязоха и други изследвания, фокусиращи се върху здравните ползи при намаляване на замърсяването, където се дават значително, където се дават по-различни цифри за здравните ползи, но при нас е използване, може да се каже така, по-консервативни нива. И другия централен извод от нашия доклад е на ниво ЕС. Виждате тази графика. Отляво са допълнителните разходи за реализацията на сценария от градус и половина, т.е. на тези засилени или амбициозни климатични мерки. В средата са оценените съпътстващи ползи на ниво ЕС, докато в дясно са горната и долната граница на климатичните загуби, които могат да бъдат избегнати. И всъщност ясно се вижда, че ползите значително надвишават разходите за нужната трансформация на ниво ЕС. Преди публикуването на доклада януари месец, колегите не успяха да вземат данни, същите данни на ниво ЕС, на ниво национални държави за конкретните разходи и колко би струвало прехода, но вече са налични и се подготвя апдейт на доклада, който да съобщи и тези данни. Но в момента е, да, както казах, пределно ясно, че това, което ни плашат мнозина политици, че цената на енергийни и зелен преход би надвишила многократно ползите. Не е така, точно обратното е. Затова и трябва да се предприемат наистина бързи действия в посока ограничаване изменението на климата, както казва и науката за климата. Чрез нашият доклад на практика представяме начални икономически данни, които потвърждават и ползите за икономиката, както има многобройни ползи за обществото, за отделните граждани и за климата. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, Ради. Ти се вмести точно във времето в школата на земята. Това, което ми прави впечатление, за мен е тази презентация е много добър пример как да се представят политиките по отношение на адаптация към климата, защото звучат много абстрактно. Като се каже, трябва да стигнем процент и половина или трябва да намалим емисиите, докато тук виждаме този подход, когато има икономически анализи, когато има ясни данни, до какво може да доведе това до подобряване качеството на живот, доходите и съответно жизнения стандарт на хората. Тоест тази връзка от години в земята се опитваме да я наложим. Абстрактните цели климатични, те са абстрактни, звучат за хората, те са много ясни и са правилни, но когато се стига само до тях на ниво призиви и лозунги, хората не го разбират, докато това, което тук Ради ни представи, много ясно показва перспективите и защо трябва да вървим в тази насока. Има ли въпроси към Ради? Да, само да допълня, че на практика тези ползи, които устойностихме начално с колегите, по-скоро са консервативни и основно
Основният аспект са по-засилените действия в областта на енергийната ефективност, като развитието на възобновяемата енергия не е взето толкова подробно в предвид. Тоест, като се включи то в цялото уравнение, наистина ползите биха били още по-значителни за икономиката. Да, този подход беше, поне аз когато за първ път започнах да се интересувам от климатични политики, това беше края на 2007 година, излезе един доклад на Николас Стърн, който е бивш главен икономист на Световната банка. В случая доклада беше по поръчка на британското правителство. Той още тогава, в края на 2007, точно не същите цифри, но той тогава обясняваше, ако не вземем необходимите мерки, колко би струвало и колко би струвало, ако ги вземем на време. Не ги взехме на време. Сега да дадем думата на Петко Ковачев, който е дългогодишен мой приятел и изпълнителен директор на Института за зелена политика, да направи прилична оценка на плана за възстановяване. Критична, не прилична. Но ще започна с нещо друго. Вчера е починал Дейвид Канеман, човека, който спечели Нобелова награда за икономика за разработките си по темата за как се вземат икономическите решения всъщност и че те са твърде далеч от стандартната икономическа парадигма за максимизиране на полезността и се основават на съвсем други психологически и така фактори, които не винаги са рационални, напротив. Много често са ирационални. И особено в утрешната част на дискусията разкри как в България ирационалните решения доминират. Но те доминират понякога и в идеята да правим добри неща. И така се случва с Националния план за възстановяване и развитие. Всъщност още в края на миналата година така по поръчка за Земята аз направих един бърз анализ и оценка на прогреса на плана към октомври, средата на миналата година във връзка с измененията, които се очакваха, за да се получи второто плащане по плана. Те бяха насочени в действията, свързани т.е. по плана реформи и инвестиции, свързани с зелената трансформация, климат, енергетика и околна среда. Доклада е намираем и на сайта на Земята и на Коалицията за климата, видях. Благодаря ти, Жоро. Какво се промени от тогава? Това е три неща ще спомена. Това е първото. Към момента това е схемата, т.е. това е таблицата с информацията за това къде сме. Второто плащане все още не е получено и няма официална информация към вчера за пристигнали 653 милиона евро. Напротив, те висят, като не е ясно, отново няма информация, как комисията гледа на тези 4 неизпълнени цели, една от които, между другото, е много важна за всички нас, приемането на закона за личния фалит. Не, че другите не са важни. А по същото време вече висят третото и четвъртото плащане, които трябваше по план да са също приключили след миналата година, 2023, и за които към момента виждаме, че междинните цели са постигнати съответно за третото 15 срещу 31 непостигнати, четвъртото 6 срещу 31 непостигнати. Също постигането на тези междинни цели за тези, които не са запознати, е условието, за да може да се получават съответните траншове. Затова си говорим тези неща, защото и това са ангажименти, които страната е поела доброволно. Не, никой не е сложил на врата чатал. Те се базират на доклада за напредък. Сега те се базират, но това е, как да кажа, след малко ще стане дума и за това, да.
На вратата чука срока и за петото плащане, което е юни тази година. И разбирате ние в какво закъснение сме. Към момента България, макар да, нали, да не е получила само второто плащане, в риск са поставени общо над 2 милиарда и 400 милиона евро, тъй като тези срокове са в риск. Дори да получим второто скоро, остават още 1 млрд 700 и половина. Да не говорим, че шестото плащане до края на 24-та. Тоест, тъй като плащанията са разбити на полугодия, а в всяко полугодие има две три месечия, в които са разбити пък мерките и целите, като кога трябва да бъдат постигнати, което е следващото нещо, за което ще стане дума, виждаме какво закъснение сме. Защо и как? Третата част на това, което ще кажа. Сега, ако може другата таблица да... Не е при мен, защото това не е един и същи файл. Може ли другия файл? Така, благодаря. Тук... Да, втората таблица ще бъде всъщност прехвърлянето на сроковете, т.е. преместването им във времето напред на междинни етапи и цели. Сега тя е малко работна и цветово не е много добре, но това, което съм показал, е следното. Че от 20 от заложените за изпълнение етапи и цели през 2023 година, 16 плюс 2 плюс 1, 19 са преместени за следващи години, за 24-та, за 25-та, дори за 26-та. От 24-та съответно са преместени 6, 13 и 1 за следващите 25-та и 26-та. Тоест, това се предлага и от 26-та, от първото тримесечие се предлага 3 да се преместят за максимално късния срок, второто тримесечие на 26-та година. Което е вторият рисков индикатор за риск за изпълнение на плана. Тоест, обещанията, че към определени дати ще се случат, в случая 3 месеца, ще се случат определени стъпки, на базата на чието изпълнение България ще получи междинните плащания, всъщност се предлага тяхното отлагане в времето. Как това ще се отрази на самите плащания е много интересно, защото тук комисията трябва да се съгласи или да не се съгласи с тези промени, съответно да се съгласи и да не се съгласи с плащанията. И тъй като няма достатъчно достъпна публична информация за преговорите, ние сме в ситуация да изчакваме или съобщения от медиите, или от така по наши канали, неофициални, да получаваме информация какво се случва. Тези две таблици са измеряемата версия или видимата страна на рисковете. Тоест, как рисковете да не се получат средствата по плана, се визуализират. С преместване на желание на българското правителство за преместване на междинни етапи и цели все по отдалечени във времето, което освен това ги поставя и в риск, в късия период на 25-та и 26-та първата половина, да се наложи да се правят повече неща, отколкото вероятно институциите биха могли чисто практически да направят, и съответно и закъсняването на плащанията. Но има една група проблеми, които те не са в таблица, сега ще ги спомена, които всъщност разкриват по-дълбоките, така, по-дълбоките заплахи за изобщо този план да бъде успешен към 26-та година. Както бихте видели, ако вече не сте в доклада, за който стана дума, ние сме изброили една серия рискове, които и до момента
представляваха пречки пред успешното изпълнение на междинните цели, а както виждаме продължава да действа. Първият е политическия риск. Тоталната нестабилност, която е България в момента от 21 година през толкова избори, а преди това пък така наречената стабилност на Борисов и ГЕРБ, които подготвиха първия и крайно лош вариант на плана, и всъщност цялото забавене тръгна от точно от началната подготовка на плана за възстановяване. Помня го, защото съм писал становища и съм чел становища по въпроса. Продължава да поставя всичко това в изпълнението на плана под голям въпрос. И политическия риск не е само защото политиците не могат да се разберат за едно или друго нещо, или няма правителство, което да знае какво иска и така нататък. А и защото България няма администрация, която да работи ситуация на кризи, каквито други държави могат да го правят. Българската администрация, примерно, не е като белгийската, която изкара 2 години и половина без правителство. Но Белгия нито се срути, нито фалира, нито нищо. Напротив, българската администрация носи всички рискове на българските политици, плюс някои други допълнителни. Разбира се, има един риск, който тук или слушащите ни, или след по-широката публика няма да разберат, и това е съпротивата на някои среди в България срещу предложенията, решенията и дори политиките на Европейския съюз. И ние трябва да продължим да го казваме, защото те поставят в риск не само този план, но и много други дейности. Тук говоря директно за работодателски и синдикални организации. Тези две групи социални партньори, които са така достигнали до идеята, че те са най-значими, най-важни и така нататък, директно конфронтираха по линия на ВЕИ сектора и обратно за запазване на въглищата, споразумения, включително свързани с плана, включително с териториалния преход, и бяхме свидетели как правителството на Денков клекна пред техните искания, което за мен е много лош сигнал. От тук нататък всеки, който си позволи да рекетира всяко следващо българско правителство, което абсолютно не е сигурно, че ще бъде по-стабилно от досегашните, може да разчита на успех чрез такива терористични акции, каквато видяхме на миньорите от Марица Исток. Другия риск, разбира се, е геополитическия риск, който е в две посоки, продължаващата война, но риска да се смени изцяло политиката на Европейския съюз след евроизборите, и тогава, каквото е договорено, може и да остане да се доплати, но нещата за напред да се предоговарят. Това е нещо, което е тера инкогнита в момента, няма какво да го дискутираме много, но не трябва да го изпускаме из очи. Друго, което е хубаво да се знае и което поставя самия план в риск от вътрешни събития и постоянни промени, е това, че планът всъщност не е стратегически документ. Той не е нито национална стратегия за развитие, нито секторна стратегия за развитие. Той е стъпил на определени елементи от различни стратегии, взел е някои проекти, добавил е някои нови, които не са били там, и е бърза реакция на искането да се получат и използват, надявайки се успешно, едни средства в рамките до 20, до средата на 26-та, края на 26-та. Окей. Само че, тъй като в България нито стратегическото планиране е адекватно на всякакви нормални логични правила, нито от друга страна имаме и в административния, и в политическия свят български капацитет
за бързи смислени реакции. Плана съществуват както някои, както казах, много добри и ценни решения, така и такива, които са спорни. И до някъде свидетелство за това е желанието да се променят неща, да се променят финансирания, срокове. Този проблем е проблем за, като цяло, за, както казах, за страната. Всякакви следващи документи или споразумения за финансиране са подложени на този риск. И този риск, според мен, е системен за България. Виждаме какво се случва с интегрирания план енергетика-климат, виждаме с прословутите енергийни стратегии, с транспортните стратегии. Говорил съм с хора, които са, нали, с плановете за енергийна ефективност, за други сектори, които, примерно, не се занимаваме от... Оказва се, че навсякъде в България стратегическото планиране е проблем и когато трябва да го превърнем в проектно или да изпълним конкретни стъпки, които са заложени, а понякога те са заложени, защото така трябва, а не защото имаме вътрешното разбиране, че е добре да ги има, се получава това, което се получава. Един документ за няколко за милиарди евро е в риск от неизпълнение. И като говорим за риск, може би Жоро ще спомене след мен, обаче за мен риск представлява и факта, че все още ние не знаем докъде сме с главата Repower. Тоест, знаем какво не иска комисията. Какво не иска комисията, знаем, но какво иска България, не знаем. И това, което излиза от време на време в българските медии, че дадем парите, примерно, за енергийна ефективност, или не ще ги дадем на ЕСО, или ще ги дадем за газ. Са все част от тая обща система на несигурност, в която, както и сутринта видяхме, се замеряме с едни прогнози, желания, доказвания, че нашето е най-хубавата перспектива. В крайна сметка обаче всички тези неща, а и още някои, за които не съм сигурен, че е хубаво да се... Да, а между другото, ще завърша с един цитат, който може би съм казвал на Тошко, кой ми го е казвал, но няма да спомена име тук, но беше от човек, който работеше по това време в Министерството на енергетиката и ми го казва откровенно, така в разговорите след една среща, и тази тенденция не се е променила. Цитатът е: ние на Брюксел ще дадем документи, в които ще пише това, което те искат да видят, но какво ще направим тук, само ние знаем и те няма да ни казват какво да правим това. Ето, за мен това е най-големия риск, той е риск и за плана за възстановяване, и за всички други ангажименти, които сме поели, защото всеки обича европейските пари, обаче като дойде време до това да се изпълняват ангажименти, всеки става явен или скрит евроскептик. И това е много лошо. Благодаря. Благодаря на Петко. Сега съжалявам, че ви обещах, че тази следобедната част е по-позитивна. Петко ни върна в реалността. Аз направо се депресирах. А има ли въпроси към Петко? Добре, по отношение на плана за възстановяване, наистина са повече неяснотите, отколкото яснотите. Просто от лекторите, от панелистите, може ли? Към модератори, кога ще направите апдейт на вашия доклад? Съвсем сериозно питам, защото е, както Петко показа в първата таблица, 6 месеца са минали, даже няма и 6, но вече има нужда от апдейт. Това е важно, защото друг такива анализи не прави колеги и те са много полезни. Да, благодаря, Жор, за въпроса. Ще дам възможност и на Петко да отговори. Наистина предвиждаме нова версия на доклада. Надявахме се просто да се засили малко изпълнението на реформите и инвестициите по плана, за да има за какво да разкажем в следващата версия.
Аз всъщност дигах ръка с точно това да кажа, че един от основните рискове е наистина загубата на средства, но другият проблем от бързането е качеството на реформите и законодателните промени, които се реализират, като тук отново има съществени рискове да се заключим в лоши решения, от които да не може да се излезе. И наистина е необходимо, възможно, най-широко гражданско наблюдение, както на изпълнението на реформи, така и на инвестиции по плана. Когато има обществени консултации по отделните схеми, да се коментира, така че наистина ползите за хората да стигнат до хората, не само до някои кръгове и с наличните европейски и национални средства. Да, Петко, ако искаш да допълниш. Ами всъщност аз само ще потвърдя твоите думи, защото когато няма какво да се отчете, освен някакви неясни преговори на високо ниво, защото, да кажем, обявиха процедура за нови мощности плюс батерии и с това отчитат изпълнение в три периода за плащане, трето, четвърто и пето. Това не е кой знае какъв голям напредък, ей Богу. Нито пък това, че са обявили промени в закона за енергийната ефективност, като променят названието на сегашния фонд енергийна ефективност на Национален фонд за декарбонизация. Та наистина трябва да има нещо да се свърши, за да може да го анализираме. Искаш да кажеш, че подходът да преименуваме Турски поток на Балкански поток не е правилен. Винаги може да създадем рога и копита. Добре. Заповядайте, професор Василев. Той без това е ваш ред, така че заповядайте тук. Благодаря. Искам да споделя едно мое наблюдение с последните години за експертния потенциал, който се използва, националния експертен потенциал при разработването на Националния план за възстановяване и устойчивост. Трябва да кажем, че България има експертен потенциал и този експертен потенциал не се използва. Основно се разчита на експертния потенциал на колегите от Министерство на енергетиката, ЕСО, но там също трябва да кажем, че има много добри професионалисти, но нещата, технологиите се развиват изключително бързо. Особено технологията за съхранение на енергия. Там не беше използван националния експертен потенциал. Този експертен потенциал е в университети, в БАН, в бизнеса. А там група хора, които се затварят в себе си, и това става някакво така на моменти тайнство. Какво прави, кой го прави, защо го прави и накрая излиза един продукт, който е далеч от реалностите. И тук момента по Националния план за възстановяване и устойчивост, вчера имаше едно предаване, има отпуснати средства 124 милиона лева за модернизация на общинското улично осветление. Това документацията или така наречените насоки са правени от колегите от Министерството. Там в този отдел има много добри специалисти, но те се занимават с един широк кръг от въпроси. Въглишна енергетика, газова енергетика, възобновяема, атомна и така нататък. Осветлението е нещо много малко, а то се разви през последните години изключително много. И там са допуснати така съществени отклонения. Затова апел да се промени схемата и да се използва национално експертен потенциал. Това е престъпление. Имаме тези хора, те са създадени от държавата, обучени и така нататък, а не се използват. Благодаря. Благодаря. Много трудно лобистските интереси ще бъдат прокарвани, ако се използва този потенциал. Както аз специално бях подбрал сутринта панелистите, хора, които са с огромен интелектуален и експертен потенциал, но не се използват. И тук сега ще дам думата на още един подобен експерт, Мария Трифонова. Благодаря много. Здравейте. Радвам се да се видим. Малко късно се присъединих към дискусията, обаче пък това е частта с решенията, нали така. И ние до сега си говорихме за неща, които мисля, че ги знаем от много време и те не се променят. И е много разочароващо за абсолютно всички ни да виждаме всъщност, че
така, съдбата и добруването на милиони хора в страната се определят от няколко човека в администрацията, които, извинявайте, но аз не вярвам последните 5-10 години, даже да са прочели актуални доклади. И абсолютно вярвам, че технологиите се променят много бързо. И като човек, който се занимава с наука и с изследване, аз виждам просто колко напредват останалите държави по отношение на развитие наистина на научен и следователски капацитет. Не само в университетите, то е в партньорство винаги между университетите, бизнеса и с подкрепата на националните правителства, с което те всъщност се позиционират и в една верига или на доставки, или на производство на конкретно оборудване и технологии, и това прави всъщност техните икономики много по-силни. И в този ред на мисли искам да споделя, тъй като все пак говорим за решение, за нещо, което ние се опитваме да подхванем и да развиме в следващите няколко месеца. Именно точно това, което беше споменато преди малко. За нас е много интересно в последната една година в Софийския университет как се изпълнява така наречения СЕТ план или плана за стратегически енергийни технологии, в които в България няма абсолютно никакво участие в изпълнението на този план. Не само, че нямаме такова участие, а и ние въобще не говорим за него. Макар, че и в националния план енергетика и клима трябва да отчитаме действията в отношение на това как нашата страна допринася за това този план всъщност и в нашата страна да се изпълнява и съответно такъв тип технологии да бъдат развивани и интегрирани. И по тази линия, тъй като беше преди малко споменато, че да, наистина в някои университети, в някои институти, на БАН и така нататък, все пак има проекти, които се развиват в тази област и те имат някакъв принос, но те просто много малко се знае за тях. Много често те са изолирани. Всъщност това, с което започваме, е първо едно мапиране на точно тези усилия, най-вече на изследователите, на хората с техническа експертиза, която работят по тази тема. И следващата много важна за нас задача е предвид това, че България е представена от всички 13 работни групи в платформата, която на европейско ниво следи за изпълнението и допринася за изпълнението на СЕТ плана. И в тези 13 групи, като изключим моето участие в една от тях, всъщност имаме участие на административен представител, който до този момент аз не мога да издиря, който участва в групата за Nuclear Safety. И един моя колега от Технически университет, който участва в работната група или платформата за иновации и технологии, свързани с гъвкавост на системата. С изключение на тези трима човека, ние нямаме никакво представителство. И поради тази причина, всъщност, картографирането за нас означава не само просто, нали, да разберем къде какво се случва и да стане публично достояние, но също така много бихме искали да се превърнем в едно координационно звено. Някакъв бюджет сме успяли да отделим, затова всъщност да експерти да бъдат представени във всяка една от работните групи и да следят не само когато излязат коловите по хоризонт, да кажем какви са приоритетите на комисията, но и да имат принос още в дискусиите за това какви да бъдат технологичните приоритети и как тези програми въобще се структурират. И вероятно планираме кръгла маса май месец по тази тема. И тук вече аз наистина не знам към кого да се обърна от страна на министерствата. Разбира се, естествен партньор би трябвало да бъде Министерство на иновациите, Министерство на енергетиката, но моят апел към вас е като цяло, ако имате познания за конкретни иновативни проекти, които се развиват в посока енергийни технологии, иновации, нали, споделете ги с нас и всъщност присъединете се към нас на тази кръгла маса, защото това наистина е много важно. Не просто си говорим за търгове и за това, нали, да развиваме ВИ, а просто да говорим за това как ние допринасяме за технологиите. И аз съм наистина много разочарована колко малко се знае от отношение на това какъв е напредъка на Европа, на европейските технологични компании в разгръщането, интегрирането на ключови технологии за нисковъглеродна енергия. Не много отдавна излезе една статистика, че българските учени са като цяло с най-малко съучастие в различни проекти научни изследователски в целия Европейски съюз.
Но това само по себе си е много голяма тема. Между другото, може би към края може да ни, да ни осветлиш ти, Мария, по един въпрос, който сутринта беше повдигнат, а именно за открито обучение за ядрени специалисти в Стопанския факултет. Какво кажа? Магистърска степен, да. Тоест, дали науката знае нещо повече от всички нас? Благодаря на Мария. Аз искам да кажа, че с нея от години се опитваме да всеки своята област, тя чрез науката в научните среди, аз чрез НПО, двамата заедно се опитваме да привлечем вниманието на политици за смислени решения. Аз се радвам, че чух, че все още иска да се опитва. Продължаваме заедно в тази насока, но наистина е изключително... Примерно това, което мога да кажа, че от години, като се ходи на тези между правителствени срещи под егидата на ОНЕК, така наречените копове за подключение на климатичните политики, там виждаме, че никога няма учени. Няма учени в българската делегация. Само политици и чиновници. И това е абсурдно, да няма климатолози, които да отидат на тези срещи, които са свързани с политиките по климата. Това е само още едно доказателство. Аз исках само да допълня нещо, което Мария каза. И това, че всъщност против европейските технологии се води една доста активна кампания с пиар очернене. Нали, постоянно чуваме как европейската ВЕИ индустрия е на път да залезе, как Европа губи конкурентоспособност. Всъщност, ние можем да загубим конкурентоспособност само благодарение на говорене на тези неща, защото там, където в момента трябва да е голямата надпревара, ние наистина да инвестираме точно в тези технологии, защото света всъщност се конкурира да направи възможно най-евтините, възможно най-екологичните, възможно най-кръговите ВЕИ технологии. Ние искаме Европейския съюз да кажем, ми хубаво, нали, правихме едни усилия, докато бяха скъпи и вече от тук нататък някакво се занимава тази европейска структура. Да, така и медийната среда е изключително агресивна спрямо, и то знаем и причината, за това е липсата на, или айде да кажа, много малка част от медиите са независими. Сега искам да дадем думата на Георги Стефанов от управителния съвет на Асоциацията за геотермална енергия. Представил съм го под много други шапки и сега да чуем под тази шапка. Да, здравейте колеги, благодаря за поканата. Ще се върнем рязко към темата за АЕЦ и кое е всъщност най-икономически обоснованото решение. Но преди да започна, ще ми позволите да направя един коментар по това, което бяха последните въпроси и отговори. Защо България е тук? Има един много приятен за четене policy brief на Европейския парламент, който обяснява процесите за либерализация на енергетиката, започнали от 1998 година, преди 26 години, и със своите 5 пакета. Първия пакет е разбиване на монополите. Ние не може да си представите в състоянието на нашата енергетика, че това още не сме го направили. Следват втори, трети, четвърти и петия, последния се счита, че пакета подготвени за цел 55. И когато търсим отговори защо не стават всъщност нещата в България по правилния начин, простата причина, че ние не сме направили промяна на основното ниво, на която база да развиваме напред и да вървим в контекста на прилагане на иновации, модернизация и така нататък. Нали, това е малко като на стара кола да сложим нови гуми и да очакваме да стане Ферари. Няма как да стане. Всички тези стратегически документи и финансови инструменти, които Европейския съюз дава на България вече 16-та година, всъщност целят България да компенсира този икономически и политически дефицит, за да отбележи напредък и да се приближи до средните икономически нива на благосостояние към Европа. Ние целенасочено ги бойкотираме и саботираме да не става.
И Европейската комисия се видява в чудо, защото ние сме една от държавите с най-много наказателни процедури, особено в тези области. И тя няма механизъм като Путин да влезе в Украина с Русия. Единственият начин е всъщност да ни стимулира повече и да ни налага повече наказателни процедури и от време на време да ни спира парите. Но корен на проблема се основно държи тук и няма нищо лошо да си го кажем, че той е пряко обвързан с това, че се пази статуквото на изкопаемите горива, на конвенционалните мощности, на монополите и всичко останало, което води до разбиване на това нещо, се стопира по всякакви начини. Петко спомена за протестите, но има и редица други по-важни и тежки икономически проблеми. Но да се върнем обратно за геотермалната енергия. Това е единствената ВЕИ технология, конкурентна капацитета на АЕЦ като базова мощност. И в следващите 20-ти минути аз ще ви разкажа някои неща, защото тя е незапозната, но първо да ви кажа за Българска асоциация по геотермална енергия. Тя е нова асоциация, щеше да се регистрира преди COVID. Регистрира се така след първите вълни през 21 година и представлява така организация, която събира фундаменталните геонауки и всички аспекти на развитието на геотермална енергия в контекста на екологични и климатични ползи, експертна и финансова помощ и също за изграждане и проектиране на геотермални проекти. Това, което се опитва всъщност асоциацията да прави през последните две години, е всъщност да мобилизира тази идея. Аз имам една такава далечна шапка. Бях Scientific Observer в първия геотермален проект в Източна Европа 2013-2018 година в Будапеща, когато работех за WWF. И това много ми помогна да опозная изцяло тогава иновационната част на това решение. Сега тук е момента да кажа, че това не е някаква иновация и някаква технология. Тази технология е нещо като бунатна станция и такива геотермални системи за топлинна енергия има повече от 100 години. България е имало преди 50 години в Долни Дъбники в Плевен. Тоест, нали, няма някаква rocket science тук в тази цялата работа. Просто ние трябва да се спомним какви са ползите. Малко от резултатите, които също не са много запознати. Ние в Плана за възстановяване, между прочим, имаме такава реформа и такава пилотна инвестиция, в която съм имал шанса да и бъда автори, съавтори, сме преработвали една брой пъти в друга моя роля. По тази линия, по линия на реформите в Плана за възстановяване, всъщност снимахме много важни законодателни изменения, защото както и в други области, в правния мир геотермията не съществува. И редица други неща имаме дефицити в други области, но в случая говорим за геотермията. И още в началото на миналата година с много бързи и кратки изменения се така въведоха първите основни дефиниции за геотермалната енергия в Закона за енергията от възобновяеми източници. Аз съм ги цитирал тук, няма да ги чета. Какво е геотермална енергия, какво е система, какво значи нискотемпературна, среднотемпературна, високотемпературна. Това са стандартните практики, които като липсват в нормативната база и де-факто темата зависваше в празното пространство, защото нямаше структура и звено, която да ги разбере, да ги осмисли и процедира. Сините подчертаните, това са хиперлинковете към Държавен вестник, към препратките, целите текстове, те са кратки дефинициите, но на следващ етап в края на годината бяха приети вече много по-детални изменения отново в ЗЕВИ, в Закона за подземните богатства, Закона за водите и Закона за устройството на територията. Това се случи благодарение на това, че екипа в БАГЕ първата половина на годината изработи един правен анализ на законодателството в 10 европейски държави. Тук ключовото е да кажа, че няма европейска регулация, която да дава така еднопосочност на развитие на тази технология и общо взето всяка държава или го развива сама за себе си, или не го развива. Ние бяхме във втората хипотеза. Така или иначе, геотермалната енергия, основно дълбочината геотермална енергия, попада в хипотезата на сондажите за добив и за газ,
и в законите за подземно богатство, така както и при нас са най-важните изменения. Ключово е вече да знаете, че ние имаме ново подземно богатство и това е топлината. И пак в тези изменения, в тези четири закона, се добавиха какви са дълбоките, плитките, хидрогеотермалните ресурси, какво представляват, нали, редици изменения. Доста затруднения видяхме по възприятията от страна на администрацията по тази тема, защото как се прокарва тезата, че топлината е източник и ресурс. Мога да говоря цял ден за това нещо, но така или иначе, криво-ляво, нещата станаха. Можеха да бъдат по-добре, но станаха. И сега да видим малко глобалната картина, защото има много държави, които развиват този източник на енергия. Ето това е така наречения 1 гигават country club. Това са държавите с около 1 гигават инсталиране. Само за електрическа енергия ще говоря днес. Въобще няма да говоря и за топлинна, защото топлинната е безкрайна. Тъй като, нали, контекста на днешната конференция е свързана с АЕЦ, и аз ще поставя аспектите само за електричество, за електричество от геотермални ресурси. Трябва да знаете, че Турция е така водещия лидер в света като развитие на тези мощности за производство на електрическа енергия последното десетилетие. Иначе на първо място е Щатите. Но много е интересно да видим какво правят и други наши съседи като Унгария, Хърватска, Словения, които претърпяват един бърз ускорен цикъл на развитие. И сега, тук понеже си говорихме в предния панел, че е много скъпа геотермалната енергия и то специфично тази за ток. Нали? Ето ви всъщност по официалните доклади на Международната агенция за възобновяеми енергийни източници ИРЕНА, какви са средните ценови стойности за 2022 година. Като сега ключовото е, че трябва да разгледаме, в следващата графика ще видите, че цените варират от 2000 долара до 6000 долара на киловатт инсталирана мощност. И средната относителна стойност е постоянно и варира около 3-4 до малко над 4000 долара. Рядко се срещат проекти под 2000 долара на киловатт. И това е много специфично, защото всичко зависи от дълбочината на сондажа. Дълбочината на сондажа е това, което дава стойността на електрическата енергия. Ето същите параметри. Вече, нали, преди малко си говорихме, че е много трудно да прогнозираме напред, но пък е много поучително да видим какво се развива последните 10 години. И ако погледнете 2010 година, какви са били разходите, инвестиционните разходи за изграждането, те са били 2900, 2022 са 3500. Capacity factor, производственият капацитет всъщност е много ключов тук. В тази таблица, в този доклад на Ирена, всъщност се сравняват геотермалните с другите възобновяеми енергийни източници, а в следващия слайд аз съм ги сравнил и с всички останали, най-вече с ядрената енергия. И вижте всъщност каква е разликата, ако трябва да сравняваме 2010 година, геотермалната енергия струва 2900 долара, а соларите се стрували 5100. При соларите обаче за 12 години има 83% намаление, а при геотермала има 20% увеличение. Това не е толкова страшно, разбира се. И тук идва икономията от мащаба и производствените капацитети. И така можем да сравним всичките технологии и тяхните себестойности назад във времето. Което е много показателно всъщност и за стойността на крайния продукт на електрическата енергия. По-важното е ето тази таблица, която са взети официални данни от Американската агенция по околна среда и Американския департамент по енергетиката. Нарочно съм ги избрал тях, защото в Щатите все пак пазара е доста по-освободен от регулации и рестрикции, доста по-пазарно ориентиран, и това дава предпоставка да си представим в идеалния случай каква би била стойността. И виждате всъщност тук геотермалната енергия. Нали, първата колона показва процентът на работните часове на година, така наречените capacity фактора. Да, АЕЦ наистина е с най-високи параметри, но веднага след него е геотермалната енергия с 85%.
Обаче вижте как изглежда цената, когато говорим за период за изграждане. 5 години за геотермията, 15 за АЕЦ. Експлоатационният период е 60+. Стойността го осредних на 4. Ценовите параметри са закръглени, за да се запомнят лесно. Много е важно и периодът за обезвреждане. 2 години за геотермията, 30 години за АЕЦ. Когато обхванем и крайния продукт, виждаме, че геотермията произвежда ток, топлина и охлаждане. АЕЦ произвежда само ток. Тоест ние имаме 3 в 1 срещу 1. Това е много лесно да го сравним и с цените в тази таблица по всички други източници. И както си говорихме в предната дискусия, всъщност геотермалната енергия е в най-малко степен засегната от изменението на климата. Нито се влияе от валежите, нито се влияе от градушките, нито се влияе от изригването на вулканите, просто защото е ресурс под земята. В същото време може да ни осигурява и мащабни проекти, и малки проекти според нуждите на локално ниво. Няма да коментирам другите източници, но вярвам, че колегите от За земята ще ги качат тези презентации. Те могат да бъдат публично. Става ясно, че АЕЦ е най-скъпата енергия и най-бавната. Почнах преди 10 минути, има още 15. Не 5. Така. Да, всички сме около 20-25. Малко за теоретичния потенциал на геотермалната енергия в Европа. По данни на Joint Research Center, потенциалът на геотермална за производство на електрическа енергия се оценява на 22 гигавата за 300 и 522 гигавата за 2050 година. В момента има 3,5 гигавата инсталирани мощности и 100 електроцентрали се изграждат. Отново припомня, че очертаните в синьо са хиперлинкове към източниците. Това не са наши проекции, това са официални данни. И според оценките на промишлеността и доклад на Европейския парламент, геотермалната енергия може да задоволява над 75% от потреблението на отоплителна и охладителна енергия в Европа и над 15% от електрическата енергия до 2040 година. Вижте сега как изглежда геотермалния потенциал в разположение на Европа. Нали разпознавате къде е България, долу в дясно, ниската? Ние сме надарени с минерални води, но минералните води не са геотермалните ресурси. Благодарение на топлите земни недра ние имаме минерални води. Нали? Много е ключово важно да не свързваме геотермалния ресурс само с минералните води. И тази карта всъщност ни показва как и къде са съществуващите проекти. Виждате, че България е една такава сляпо петно, бяло петно на картата, но покриваме огромен потенциал. И сега, ако ги видим държавите и проектите, в този слайд са изброени. Редица държави имат малки и средни проекти. Общата инсталирана мощност е близо 3500 мегавата, т.е. 3,5 гигавата. И горе-долу една трета от тези се изграждат в момента. Т.е. ние скоро ще задминем лидера в света, щатите, който е почти малко отгоре над общата инсталирана мощност. И това са данни до 22-та година. В момента се изготвят данните за 23-та година. Те ще бъдат готови след 2 месеца, тъй като войната в Украина всъщност направи един бум на тази технология. Тя е много по-ефективна и много по-правилна от енергийна гледна точка спрямо всичките други технологии, конвенционалните и ВИ. Нещо повече, заради дефицитите на това, че няма общо европейско законодателство, този процес стартира преди 2 години с изготвянето на стратегията за развитие на термопомпите и сега преди 2 месеца се прие една резолюция на Европейския парламент. Забележете, 96% подкрепа в Европейския парламент. В този мандат на този парламент няма друга подобна тема с толкова висока подкрепа. Между прочим и законодателните изменения в зала и в комисии в България бяха приети горе-долу със същото мнозинство у нас. Тоест геотермалната енергия, за разлика от другите теми, е консенсусна. Тя не е спорна. И ето го въпросният сет план, който е много важен и благодаря на Мими, че подигна тази тематика. Правя си официална заявка, тъй като аз съм един от хората, които ги чете много тези. И къде е проблема? Проблема е свързан с това, че ние не приемаме решенията на науката като част от развитие на икономиката. И това, което професор
Христо Василев каза, е много ключово, но то никой в държавната администрация не иска да го чуе това. Това е проблемът, ти знаеш много добре, коментирали сме го. Малко за потенциала на България. Ние имаме основно два геоложки структури в България, в Северна България и в Южна България. Има сериозен потенциал в него. Това, което няма да влизам в конкретика, наскоро пуснахме детайлно становище от БАГЕ по линия на интегрирания план климат и енергетика. Важно е да знаете, че Северна България е силно проучена. Мъничките червени точици, които виждате, това са сондажи за добив на нефт и газ. Там има много данни. Реципрочно Южна България е силно непроучена, там почти няма сондажи, там трябва да се наблегне от гледна точка ресурси, но пък там са ни най-високите минерални води и подозренията на геолозията. Казвам подозренията, защото екстраполациите и калкулациите, те ги правят само на сондажни данни, и когато нямат сондажни данни, на база на геоложката структура, до която има данни. В България няма сондажи под 2000 метра. Това е един огромен дефицит и в плана за възстановяване ние сме предвидили такива сондажи да се направят и да се направят райониране на дълбоката геология на България между 2 и 6 хиляди метра. Това ще ни позволи всъщност от теоретичната част да влеземе изцяло прагматичната и икономическата обоснованост. Това всъщност е и най-скъпата инвестиционна цена. Всеки бизнес знае какво има под земята като топлинен ресурс. И сега геотермалната енергия може да кажем, че се увеличава с между 25 до 40 градуса на километър. И това означава, че страната ни разполага с огромни изобилие от ниски температурни източници, което е много подходящо за отопление на сгради, домакинства, малки населени места. Това са термопомпите, но също и средните температури, което е подходящо за индустрията. Те са между 95 и 150 градуса, но също и високи температурни градуси, които ни позволяват производството на електрическа енергия. Ключово важно е да има разбиране какво значи геотермална енергия, геотермални ресурси, и най-вече ключово важно е, че геотермалния ресурс не бива да се бърка с горещите минерални води. Водите са функция на топлината, а не геотермалния ресурс, който ние имаме. Това е част от грешката в интегрирания план, който казва, че ние няма никакъв потенциал, защото водите ни са малко. И сега, тук в този слайд се описва температурния потенциал за какво може да се използва, но аз това ви го казах, прескачам слайда. Тази картинка казва същото и тя дава възможност много ясно да се осъзнае възможността за приложението в икономически енергиен аспект. Бързам нататък, защото с това становище, което изпратихме в процесите на актуализиране на интегрирания план климат и енергетика, ние направихме една екстраполация на възможния потенциал, който може да бъде реализиран до 2030 до 2050 година, базиран на публичните геоложки данни от сондажи и проучвания в страната, екстраполация на потенциала на топлинния ресурс по данните от сондажите и икономическата оценка на GRC за годишния растеж. Това е възможността да се стигне до ето тези цифри. Вижте сега за 2030 година, 2032, защото горе-долу ИМПЕК като свърши, той ще има две годишен процес на верификация и одобрение, затова така сме го дали. Това са, бих казал, доста консервативни експертни оценки. С експертите имаше много дискусия как, колко и дали толкова или повече или по-малко, но в крайна сметка стигнахме до заключение, че 15 000 мегаватт часа за директно лично ползване за отопление и охлаждане, можем до 2032 да бъдат постигнати, 3000 мегаватта топлинна енергия също и поне 200-300 мегаватта електрическа енергия. Това следващите 6-8 години не е нереалистично, между прочим има вече няколко инвестиционни намерения след приемането на законите в България. Ето сега за 2050 година как изглеждат нещата. Това отново са много консервативни данни. 300 000 мегаватт часа, т.е. поне 30 000 домакинства, 30 000 мегаватта топлинна енергия, защото топлинната енергия всъщност е тази, която е с най-голяма приложимост за използване на геотермалния топлинния геотермален потенциал, и 1500-2000 мегаватта за електрическа енергия до 2050 година, което може да ни осигури горе-долу около една трета от електрическата консумация към днешна база. Разбира се,
Нищо в тази сфера не е лесно, особено в България. Тук имаме всичките дефицити и проблеми, както и другите сектори. От зрялост на технологията до инвестиции, до конфликта с фосилните горива. Но на първо място са дефицитите в геологията и непознаване на дълбоката геология в България, тъй като такива сондажи просто не са извършени. И приключвам с последния слайд, няколко изводи и заключения. Геотермалната енергия е единствената ВЕИ технология, която е почти равна на капацитета на АЕЦ като базова мощност. Цената на геотермалната енергия е почти два пъти по-евтена от АЕЦ, а времето на изграждане е три пъти по-кратко. Нямаме проблем с ядрени отпадъци. Но геотермалната енергия е все още 2-3 пъти по-скъпа от фотоволтаиците и 1-2 пъти по-скъпа от вятър на сушата и почти равностойна като себестойността на вятърните проекти в морето. Фотоволтаиците и вятърната енергия са от 2 до 4 пъти по-евтини от АЕЦ, но се изграждат и 5 до 10 пъти по-бързо и затова всъщност всички инвестират в фотоволтаици, а не в АЕЦ, логично. Проблемът е, че ако не диверсифицираме ВЕИ сектора, то сценарият за развитие на България ще върви АЕЦ с солари, което е всъщност най-кофтия сценарий, защото тогава изпускаме целият спектър на иновации, на възможности, на диверсификация, на покриване на тези пикове, за които си говорихме сутринта и така нататък. И затова най-доброто решение е да инсталираме различни ВЕИ технологии, като заложим на картата на геотермалната енергия. Както казах, тя е два пъти по-скъпа от Слънцето в момента, но ни дава възможност да произвеждаме 24-7 над 8000 часа в годината, нещо, което другите ВЕИ го нямат. И АЕЦ технологията, както професор Кличиев сподели, която хем ще се изгражда най-бавно и единственото енергийно решение, за която вероятно стоят стотици или хиляди години разходи, които просто не се калкулират в тези $6000, които посочих. От тази гледна точка, изграждането на тези мощности е възможно най-икономически недълновидното и енергийно недълновидното решение. Благодаря ви. Приключих. Благодаря, Жоро. Имате ли въпроси към Жоро? Да, Петко. Технически въпрос. Тези домашните мегавати, които ги беше казал, всъщност не са електрически мегавати. Не, топлинни. Топлинни и охлаждане. Те са термопомпите, Петко. Промената на законодателството, ние всъщност направихме така, че термопомпите в момента, те преди бяха по никакъв ред и ужасно сложни със съгласувано басейново дирекция, в момента станаха без съгласователен режим и както в Европа се случи този бум на термопомпите, аз подозирам, че половината от вас знаят, аз вярвам, че следващите 2-3 години това ще се случи у нас, просто всички вече знаят, че термопомпите са най-ефективни. Благодаря. Ето най-после чухме позитивно, както обещах, нещо, което предстои позитивно, има така процес на развитие. Аз не съм много запознат с тези данни. Знам, че Световната банка прави един анализ подобен. Тогава го четох за геотермалната енергия. Но разбира се, сигурно има и по-нови данни, нови източници са достигнали до по-дълбоко. А сега искам да помолим професор Василев иска да разместим програмата и да му дадем думата. Той е специалист по ВЕИ технологии от тия учени, които са, освен че са учени, имат и много широк достъп до бизнеса и имат много успешни проекти с бизнеса. Затова неговия поглед е по-различен. За съжаление, лобито на въглищата и на ядрената индустрия му повреди презентацията, така че ще трябва да го слушаме без PowerPoint. Заповядайте. Благодаря за представянето, господин Тодоров. Уважаеми колеги, съжалявам, че не можахме да отворим презентацията от флашката, но ще изпратя допълнително, така че да я получите. Ще започна моята презентация. Каква е ролята на цената на енергията в живота, в икономическия и в семейния живот в България? Ние бяхме свикнали преди 10-15 години, имахме безпроблемно ефтина енергия, ТАЕЦ Козлодуй и от енергийния комплекс Марица Исток, когато нямаше изисквания за закупуване квоти на емисии, стабилна енергетика,
и съответно ниска цена, което правеше българските продукти конкурентно способни и българските домакинства имаха минимални разходи за електричество и отопление. През тези години до днешна дата нещата корено се промениха и съответно ние бяхме свидетели на шокови цени на българската енергийна борса, шокови цени, разходи за отопление, разходите за топлофикация. София е една друга, много дълбока тема, но тя не е обект на днешната презентация. Какво се случва от тук нататък? Предвидения проект, професор Качиев ви е запознал, че очакваната цена на енергията от този проект за 7-8 блок бъде достатъчно висока. С две думи, в Съединените щати никой не предвижда по-нататък към днешна дата да строи атомни централи с реактори IP-1000. Второ, в Съединените щати има едно търговско дружество, което се нарича Лазард и се е превърнал в една институция за ценови анализи в енергетиката. Всичко, каквото прогнозира Лазард, се оказва вярно. Прогнозата на Лазард за ново строящи се централи на територията на Съединените щати по технологията IP-1000, цената на енергията ще бъде $180 на мегаватт час. Като имаме предвид, че тази цена не е включено изграждането на дълбоко геоложко хранилище за отработените ядрени отпадъци и ако ние трябва да включим в нашата цена такова нещо, цената отива над $200 на мегаватт час. И още нещо, тази цена, която има сега в Джорджия, атомна централа в щата Джорджия с два реактора, те са построени при ниските цени на енергията и на материалите, компонентите и работната сила. Какво става на европейския пазар? Най-големият производител на ядрена енергия в Европейския съюз, Франция, обяви, че дига цената на ядрената енергия от 4,2 евроцента на киловатт час на 7 евро на киловатт час. Като имаме на предвид, че ядрените централи във Франция отдавна са се изплатили и тук има само разходи, оперативни разходи, също има съществуващи дълбоки геоложки хранилища за отпадъците, това включва гориво, оперативни разходи и работни заплати. При нас се предвижда, че цената на енергията ще бъде от тези централи, от IP-1000, двата реактора, 65-70 евро на мегаватт час. Това чисто и просто няма как да се случи, като имаме предвид, че 65% от разходите на образуването на ядрената енергия са капиталовите разходи. Но да се върнем към темата. Една от потенциалните възможности да направим ниска цена, да имаме ниска цена на енергията на българската енергийна борса, да имаме ниска цена на енергията за българските домакинства и за българския бизнес, това са фотоволтаичните централи. Фотоволтайката има дълга история, но търговски започват да се реализират обекти някъде в малко преди 1970 година. Тогава 1 ват пик на фотоволтаичен панел струва $80. Към днешна дата, в февруари месец, цената на панелите в Италия на фотоволтаични панели спадна до 8 евроцента. Тоест, ние имаме приблизително 3 дименсии намаляване, трикратно 3 дименсии намаляване на около 1000 пъти намаляване цената на фотоволтаични панели за близо 55 годишен период. Това ли е краят на намалението на панелите? Не. Първо, фотоволтаичната технология не е достигнала зрялата си възраст. Тя все още се развива. Зрялата възраст на фотоволтаичната технология ще достигне някъде, може би, около 28-30 година, когато
глобалното производство, годишно глобално инсталиране мощности ще бъдат около 1 тераватт. Какво се очаква да се случи при това с цената на фотоволтаичната енергия? Цената на фотоволтаичната енергия, ние прогнозираме, че към 2000 екип от Техническия университет, че към 2035 година ще бъде под 15 евро и по-точно под 12 евро на мегаватт час. Това е изравнената цена на енергията, нивелираната цена. Борсовата цена е коренно различна. Възможно ли е това да се случи? Да, възможно е поради следните причини. Непрекъснато се повишава ефективността на фотоволтаичните панели. В момента ефективността на масовите производства, така бих казал, по-висока класа е около 24%. 35-та година се очаква това да прехвърли 36%. Повода за това са многото публикации, които има само последните два месеца, над 10 публикации, които казват имаме фотоволтаични клетки, които са с ефективност най-добрата е 40%, т.е. от порядък от 33 до 40%, те се обикновено на базата перовскит селици. Пътя от фотоволтаичната клетка до производство на панел не е дълъг, така че трябва да очакваме в следващите години да се почне повишаване ефективността на панелите, ако до сега е било средногодишно по 1 абсолютен процент на година, това да стане по 1,5% на година и към 2035 година да имаме над 36% ефективност. Какво означава 36% ефективност? Това означава, че в същия размер на днешния панел, който да кажем има площ, около които са мощност около 700 ватт пик един панел, ние ще, тогава ще, тази мощност ще бъде над 1 киловатт на един панел, 1,1 киловатт пик на един панел. Т.е. същи разходи за стъкло. Алуминиева рамка вече се минава на рамки от легирани стомани. Същи разходи за силиций и перовскит. И по този начин себестойността на материалите, които се използва, ще се разпределят върху много по-голяма площ и върху много по-голяма генерация. Следващото, което се получава, това е закона, който казва на Мур. Всяко двукратно увеличение на производство на годишно производство на полупроводникови елементи, себестойността на елементи се намалява с 20%. А самите фотоволтаични клетки са полупроводници. Така че от това нещо се очаква, наследствие на този ефект се очаква допълнително намаляване на цените. Другият важен въпрос, другият важен фактор за намаляване на цените, това е рециклирането на панелите. Панелите в момента, технологиите, които имат за рециклиране, има над 100 технологии в света, които са с ефективност над 99%, като ефективността непрекъснато се увеличава, няма да бъде далеч от времето, когато ще прескочи 99,5%. Това означава, че стъклото, соларното стъкло отново го използваме. Алуминиевата рамка отново използваме. Пластмасите отново използваме. Силиция отново използваме. Вътре тоководещите ленти, сребро и всякакви други рядкоземни елементи отново ги използваме. Обаче от старите панели, понеже са направени, вече технологиите са били стари, от един стар панел сега може да направим един нов панел. От стария бил 300 вата, сега ще бъде 600 вата от същия панел от рециклираните материали. Степента на рециклиране дава възможност да намалим материалните разходи при производство на нови панели с близо 30% материалните разходи. Друг важен въпрос, който възниква, това е вече нови технологии, които се използват. До момента връзките между отделните соларни клетки в панела се извършиха чрез ултразвуково заваряване. Това ултразвуково заваряване е относително бавен процес и следствие на несъвършенството на тази технология се получаваха и относително голям брой дефекти и гаранцията за продуктовата гаранция беше 15-20 години. Вече технологията за лазерно заваряване на клетките вътре увеличава производителността 20 пъти и вече дава гаранция, предпоставки за продуктова гаранция.
над 25 години. Тоест в следващото поколение панели ние може да очакваме продуктова гаранция 25-30 години и гаранция за производителност 40-50 години. Тоест колкото една термична централа. Скупуваме панела, слагаме го на панелите, слагаме ги на покрива и те 40-50 години работят безшумно, без шум, вибрации, без емисии, без хляб, без вода и съответно работят за това са работния кон на семейство, работят за благото на семейство. И нашите правнуци в един момент казват, абе, нашите прадедовци и прабаби направиха тук нещо, я да видим дали не може да го модернизираме, за развъртат телефони и интернет, пълно с фирми, избират най-добрите, най-добрата оферта, идват двама специалисти с едно бухче, свалят старите панели, слагат новите, старите ги продават и за това печелят 25% от себестойността на панелите. Това е и съответно тази енергия произвеждаме там, където употребяваме. Прогнозата за цената на панелите, най-качествените панели, най-скромната, консервативна прогноза, че тяхната цена, ще говорим за качествените панели, двустранни панели, напредва ли времето? Двустранни панели с ефективност сега 24-25%, Джинко Солар, водеща фирма тук в региона, тогава тези панели ще имат ефективност 36% и съответно тяхната цена ще бъде 6 евроцента на ватт пик. Сега това ни звучи като приказка, но нека не забравяме само преди началото на COVID-кризата панелите струваха по 30 евроцента на ватт пик. В момента достигнаха 8 евроцента. За такъв кратък период до 2036 година има много време. И това се дължи. Другия фактор, това е голямата конкуренция. Конкуренцията между китайските производители. Тук ще помоля господин Тодоров да ми даде 2 минути да разкаже, понеже съм свидетел на този процес, посещавах всички панаири, изложения и така нататък, Китай, Германия и така. Имам така поглед върху това. Китайската държава проведе една специална финансово-технологична операция за разлика от операциите, които се правят сега. Бойно ли там и какви операции. Без един куршум, без една жертва, тя успя да вземе европейските технологии на Германия. Германците направо ги подариха, добре изучавайки немската бит, немската култура и всичко, те заложиха научността на предприемачите. Им казаха, елате хиляди европейци, ето и безплатни фабрики, няма да плащате ток, вода, данъци, манъци, нищо няма да плащате, ефтина работна ръка, почвайте да произвеждате панели. Отидаха със своите технологии и със своята китайска азиатска хитрост. Чан Чун работи в тази фирма. На 5 км същия мегаполис, друга фирма, същата технология, обучават го, той отива и работи там. И така, китайците сега са властелините на пиви технологиите. Застатени с подкрепата на китайската държава, с много патенти и никой не може да открадне, докато по-рано те ползаха всички европейски патенти на вътрешния пазар и никой не можеше да ги контролира. Сега нещата се обърнаха. Американците направиха своя ход с закона за защита за намаляване на инфлацията ИРА. Привлякаха всичко, но все още това е скъпо. Европа се бори какво да направи. Единственият голям европейски производител Майер Бюргер затваря своите фирми в Европа, понеже неговите продукти са много скъпи. Така, значи казваме, при тези условия, като изчислим цената на енергията, а също тук искам да кажа металната конструкция, която е много важна. Металната конструкция вече ще ни трябва при 24% ефективност една. Количество метала е едно. При 36% ефективност ние имаме с 50% по-малко метал. И този метал също влиза в себестойността. Изчислената себестойност на енергията е 12 евроцент, по 12 евроцента на ватт пик, на киловатт час, т.е. 1,2 цента на киловатт час, което прави 12 евро на мегаватт час. Тази ниска цена на енергията, комплектована с новото поколение батерии, където цените на батериите, вие виждате абсолютен срив,
падат, оскъпяването на, на енергията от батериите, минала през батериите, е под 30 евро на мегаватт час. Енергийният микс, батерия, соларна централа, плюс батерия е някъде от порядъка на 25 евро на мегаватт час. Тази технология ние може да предложим на българските домакинства, българския бизнес и българската и комунален сектор, цена от 25 евро на мегаватт час и това да осигури стабилност на българското производство, тъй като България е едно от най-енергоемките брутен вътрешен продукт и със само с ниската цена може да преодолеем това. Благодаря ви. Благодаря, професор Василев. Сега стана ясно защо искат да строят нови атомни централи за 160 евро на... Вие като им предлагате за 25, те предпочитат на 160. Смятат, че е по-изгодно за тяхното лоби. Да, Мария. Всъщност искам да подчертая, че ако следите публичния дебат по темата, ще разберете, че соларната енергетика не се счита за конкурент. Точно напротив, в момента се позволява едно драматично покачване на соларни мощности в България, което, разбира се, това е достъпна технология, много евтина технология, проектите се случват много бързо, има изключително силен интерес от страна на бизнеса, но вече и от гражданите, но се прави точно защото в крайна сметка слънцето вечер не грее. И точно това е в момента, според мен, така стратегията и... Оттам идва и мотивацията за да се лобира за АЕЦ технология, защото в крайна сметка винаги стигаме до момента, в който казваме 2 гигавата нови соларни мощности. Миналата година са присъединени, но в крайна сметка ние трябва да ги балансираме с базова мощност. И тази базова мощност в момента ни е необходима. И тук е много важно да се каже. Аз съм съгласна с всичко, което каза професора. Аз също от много години, знаете, аз съм била част и от БФА и следя тази технология. Особено тази технология е изключително важна за присъединяването на гражданите в енергийния преход и в тяхното мобилизиране на инвестиции, граждански частни инвестиции в ВЕИ. Но не трябва да забравяме, и пак казвам, тук не мисля, че има въобще никакъв конфликт между соларна енергия или фотоволтаична енергия и ядрена такава. А по-скоро ясно се вижда, че не се дава възможност за, и то тук даже не става въпрос за държавна политика, става въпрос за рамка, която се създаде, за да може да има частни инвестиции в други ВЕИ технологии, които евентуално биха могли да балансират соларната енергия и съответно да преминем към един различен модел на управление на мрежите, който вече го виждаме и не само в литературата и на практика, който вече не разчита на базова мощност. Защото базовата мощност е една инвестиция, която не е никак малка, за дълъг период от време, която не ти позволява да имаш гъвкавост. А това, което ще има цена във времето и всъщност конкурентна способност на пазарите, на енергийните пазари, е гъвкавостта. Колкото по-гъвкави може да бъдем, както от страна потребителението, така и от страна производството, толкова по-конкурентно способни и това ще, което ще бъде всъщност, ще се изплаща на енергийните пазари. Така че хубаво е, нали, това да го имаме също под внимание. И пак мисля, че няма никакъв конфликт, даже точно обратното. Това е в момента се цели. Много соларна енергия, без да има какво да я балансира. Благодаря, че продължи мисълта си. Като чух базова мощност, истинах, мислях, че до там ще спреш. А пък точно така, базовата мощност е така една мантра, която обясняват въглищна ядрена индустрия и така. Базовата мощност е мощност, която би трябвало да е евтина. Няма евтина ядрена централа, нали, която ще строим за 50 милиарда лева и така. Така че да, не би базова като е. Базовата мощност няма да изгражда заради системата. За баланс, да, да. Но... Да. Въпросът е по-богат енергиен микс, това е ясно, че искаме по-богат, да не е само с слънчеви панели, но професор Василев е специалист по това и за това говори така. Господин Тодоров,
Може ли да взема отношение по базовата мощност? Това е ключов момент. Изключително ключов. Всички говорят за базови мощности. Базови мощности, няма базови мощности. Понятието базова мощност много силно се променя. Определението за базова мощност с новите технологии придобива съвсем други измерения. Ще кажа как изглежда базовата мощност. Базовата мощност на един фотоволтаичен парк може да бъде базова мощност през летните месеци. А през зимните месеци, 8 месеца, той би могъл да бъде базова мощност. Това имаме тези ново поколение инвертори, които са 250 кВт. Имаме една фотоволтаична централа с пикова мощност 250 кВт, която е прикрепена към DC напрежението на инвертора, и към DC напрежението на инвертора е присъединена и на батерия 700, ефтина батерия, говорим за новото поколение батерии, с 20 000 цикъла и 50 години живот, и оскъпяване на енергията, преминала през тази батерия под 30 евро на мегаватт час, вързана също към DC. И самия инвертор на изхода има променлив ток, който отива към трансформатора. И този комплект, фотоволтаичен парк, батерия, инвертор, той се явява базова мощност. Защо? Защото, ето, мини облак, примерно, ако съществуващи пиви централи, мощността им веднага пада. Тук мощността се запазва, която е обявена от фотоволтаичната централа в търговията ден напред или за деня, прогнозирано кога ще мине този облак, или дори да не е прогнозирано, запасената енергия в DC батерията влиза в инвертора, и ние на изхода на инвертора имаме постоянна мощност, но имаме може да регулираме частотата. Това е първично регулиране. Перфектно регулират инверторите частотата. Регулираме напрежението. Това е вторичното напрежение. Регулираме товара. Това е третичното напрежение. Регулираме и косено сви. Може да го правим капацитивен, индуктивен и така нататък. Ето е базовата мощност там на място. Ако този парк има 100 такива парка, 100 такива инвертора, ето и на базова мощност там, където се употребява енергията. Имаме един индустриален потребител. Тези фотоволтаични паркови не застрашават земята. Те са агропаркови. Вследствие на това, там произвеждаме и земеделска продукция, която земеделска продукция в някои случаи може да бъде 5 пъти по-голяма от класическата продукция. Имаме нужда от микс. Аз ще споря с такива като тебе, които казват, че имаме нужда от микс, но от друг път. Хубаво е, че професора изясни за балансирането трите вида, защото всеки, който говори за балансиране на системата, има предвид нещо си в главата, но не го доизказва. Съответно, дискусията никога не приема крайна форма. Аз имам два въпроса. Първият е, преди, може би миналата година излезе научно съобщение, че в Щатите, ако не се лъжа, или някъде, или може би в Англия, са постигнали на съвсем базово ниво пробив и са успели да направят, ако не се лъжа, един електрон да разбие два неутрона, или обратното беше, и са дигнали капацитета над 40. Т.е. очакват да има над 40, да дали знаете на панелите, знаете ли докъде тези неща вече са стигнали? И втория ми въпрос е, водим спор с едни колеги така на съвсем битово ниво, ако панелите за лично ползване и за енергийни кооперативи се разпространят, нещо, което в България в момента де-факто закона го забрани, и поне едно ЕРП се възползва от това и си изгони клиентите, които правят такива неща, та няма ли да е по-добре, за да намалим още повече загубите, дори на това ниво, да започнем да се занимаваме и с битови уреди на прав ток и да изключим дори преобразуването? Благодаря на господин Ковачев за интересните въпроси. Това е тази технология: с един фотон избиваме два електрона. И вследствие на това се получаваме ефективността. Тази технология се развива, така наречените квантови точки, и вследствие на това
се увеличава граничната потенциал, граничния потенциал, при който силициевите панели можеха да достигнат 27%. С тази технология ние може да отидем вече на 36-40%, но има още и на качествено нова технология. Аз билетина, който издавам и колегите, които го получават тук, там е написано ефективност 80%. И сега в тази технология се влагат колосални усилия. Представете си 80% ефективност при сегашните 24. Какво означава това? Това означава едно такова панел, че да захранва един дом. И това по този въпрос. Другия въпрос беше, че... Да, втори. Да използваме директно ток без... Да, това е... Да, ние използваме директно, т.е. ако сега в момента жилищните сгради са на променлив ток, промишлените сгради са на променлив ток. И обаче основната част от потребители, печката може да работи на прав ток, бойлера може да работи на прав ток, телевизора може да работи на прав ток, той си има, нали, изправител и основната част от уредите могат да работят на прав ток. Тази трансформация от прав на постоянен, от постоянен на прав ток, нали, в уредите, в производство на енергия и след това обратно в домакинства от прав на постоянно, ние имаме големи загуби. Ускъпяваме уредите. Вече има такава вълна в Германия. Германците, знаете, са много иновативни. Има фирми, които казват, ето ще ви преустроим тук до вашата къща, да работите на прав ток и естествено това ще спечелите. Да, има логика в това. Електромобилите и така нататък, и те са на прав ток. Добре, благодаря. Има един въпрос от Zoom към вас. Да, въпрос е господин Руслан Христов. Предвид казаното... Малко по-силно, че не съм добре слуха. Предвид казаното от професора, не рискуваме ли да дадем енергийната сигурност на страната си в ръцете на Китайската комунистическа партия? Това е въпроса, да. Какъв е? Въпросът е дали сте китайски агент. Вследствие на това, което казвате, не рискуваме ли да дадем енергийната сигурност на страната на Китайската комунистическа партия. Това я цитирам. Да. Благодаря, въпросът е много интересен. Значи, аз поддържам генезиса на тези процеси, понеже съм свидетел на всичко това, което се случи и как тези хора, които имаха нулеви технологии, когато Европа беше цъфтеж и Германия произвеждаше 60% от световното производство на панели и го подари. Буквално го подари. Нямаше политическа дълновидност. Да, ето, аз подкрепям, че Европа трябва да бъде създадена такава индустрия с верига на доставките. Тоест от тази соларна металургия, тези соларни клетки, които ги произвеждат от силици, каквото те изискат много енергия. Почнем клетки, вафли, след това самите обработка на самите клетки, панели. Трябва да създадем такава индустрия и това може да стане като... Да, разбира се, ние сме членове на Световната търговска организация и не трябва да нарушаваме законите за държавната помощ. Но това може да стане, да се намерят начини. Аз подкрепям това нещо. В България имаше опити в това отношение да се правят някои неща, но в момента единствено, което правим ние, метални конструкции, обаче ги правим добре. Добре, благодаря. Значи спокойни сме, че няма да ни дадете на Китайската комунистическа партия. Искам да помоля доцент Зиновиев и да има... Той ще има презентация, която е напълно в унисон с визията на За Земята за енергийни политики. Тук ще говорим за енергийни кооперативи. Благодаря ви за вниманието. Благодаря. Извинявам се още веднъж. Трябва да тръгна поди предвидени. Благодаря на господин Тодоров, както и на колегите от За Земята. Винаги е удоволствие човек да присъства на такъв тип дискусии, на такъв тип професионални мнения и становища. Има много какво да кажа и по предходните теми, но ще се фокусирам върху темата на краткия ми доклад. Пак казвам, по предходните теми можем да говорим много в контекста на
Едно време аз учех дисциплината устойчивост и преходни процеси в електроенергийната система и там много ясно се засяга основния въпрос, а именно поддържането на честотата. И от тази гледна точка е ключов въпроса не колко ще е КПД-то на панела, а дали един вид ВИ може да бъде диспетчеруем или не. Това е ключовото за електроенергийната система, колеги. И това е проблема и в момента, това ще бъде и в бъдеще проблема, ако не заложим на едни много сериозни мерки за редизайна на цялата електроенергийна система и тя обхваща както мрежа високо, така и средно и ниско напрежение. И така, ако говорим по темата какво предстои да се случи, 4-те Д са добре познати. Декарбонизацията е изначалната причина да мислим за енергийна трансформация, за концепцията как да заменим въглеродно-интензивни с въглеродно-неутрални генератори от една страна и от друга страна да заменим въглеродно-неутрални консуматори. Това е една изключително важна точка, която трябва да бъде взета под внимание. Да, първото Д е декарбонизация, второто децентрализация и в този контекст, разбира се, заменянето и визията на Европейския съюз, която е според мен изключително смислена, в бъдеще да не залагаме на големи централизирани мощности, а да залагаме на много наброй разпръснати на голяма географска територия ВЕИ мощности, които да бъдат максимално близко до точките, в които се консумира електроенергия. И разбира се, дигитализацията. Дигитализацията, колеги, в контекста на това как да направим и генераторните мощности, и мрежата по-гъвкави, по-отговарящи на нуждите на новото поколение консуматори и да им дадем възможност да бъдат едновременно и консуматори и генератори, т.е. презюмъри. И този път ни води към четвъртото Д, а именно демократизацията. Енергийната демократизация, колеги, е нещо изключително сложно. И в тази посока енергийните общности могат да бъдат не универсалното решение, но могат да бъдат една добра формула за постигане на работещ модел. Постигане на работещ модел в средно и дългосрочен план. Пак казвам, тук мога да се върна много назад в това, което дискутирахме и в предишната лекция. Ако нещата бяха толкова прости, колкото професора преди мен говореше, всичко щеше да е цветя и рози. Истината е малко по-различна и ще ви я кажа, защото има отношение към енергийните общности. В момента, в който няма стандарти, всеки един от нас си слага най-евтиния възможен инвертор. Това, че този инвертор може да скапе мрежата на всички съседи около него, въобще не го влияе. И не повлиява решението. Такива са даденостите. Такива са и реалностите, защото на практика това се случва. В момента, в който обаче вие сте в една енергийна общност и идеята е вие да споделяте този ресурс не само като количество, но и като качество. И затова казах, че изначално основният момент е честотата. Да поддържате честота. Да, батериите са също един много хубав метод да поддържате честота. Аз съм реализирал такива проекти, защото освен научно-изследователски аспект и центъра, който ръководя по проектите, по които работим, аз имам дългогодишен опит и като човек, който работи в енергийната индустрия над 15 години. Реализирал съм доста проекти, това число и фотоволтични централи и мога да ви кажа, че има невероятно
поведение на мрежата в момента, в който изградите една микромрежа и тя е захранена с батерийно съоръжение. Значи честотата се изравнява. Почти не виждате никакво отклонение. Да, има обаче и друг момент. Момента, който говорихме за живота на батериите. Живота на батериите, колеги, за да има такъв висок цикъл на заряд и разряд, това означава вие да разполагате с не повече от 50% до 60% от мощността. Тоест, вие никога не правите 100% заряд, 100% разряд на батерията. Или просто го казвам така в технически контекст, ако искате това съоръжение да го експлоатирате дълго. Пак казвам, всичко може да се случва, но трябва да имаме ясна представа как се случва и какви са техническите и икономически страни, свързани с тях. Виждате някои от така, характеристиките, които съм се постарал да синтезирам, защо е важно, защо има смисъл, защо енергийните общности имат потенциал. Тук е ключа и към енергийната демократизация, колеги. Идеята на енергийната общност, най-просто казано е, вчера имах шанса да дискутирам с колегите от Българската търговско-промишлена палата и ми хрумна една много интересна метафора, с която им я описах. Казах тя като здравната каса. Общо взето всички инвестират в енергийната общност и ползват тези, които имат нужда. Въпросът е каква е икономическата полза. Икономическата полза, колеги, е много ясна. Тоест, ако ние всички сме изградили една енергийна общност, на база било то фотоволтаични покривни конструкции или друг тип, в смисъл няма нужда да коментираме темата с консуматорите, искам да се концентрираме само върху генераторите, защото темата с консуматорите е изключително задълбочена и предполага също един доста сериозен анализ. Но в момента, в който ние обезпечаваме в рамките на нашата енергийна общност едни 40-50% от нужната ни електроенергия, това означава не само, че 40% биха били само резултат от капиталовия разход. Това означава, че върху 40% от електроенергията ние икономисваме всички съпътстващи разходи за мрежови услуги. Тоест, достъп до мрежа, ниско, средно, високо напрежение и таксите за всеки един мегават час, който преминава през тази инфраструктура. Също така допълнителните разходи, координиране, балансиране, сега вече с новите промени. Много интересно да се проследи, но днес не е това фокуса и ролята на агрегаторите. Така че, края на деня всички ще инвестираме, условно казано, 100 души ще инвестираме по 10 лева, ще инвестираме 1000 лева в една такава микромрежа, която да бъде енергийна общност. И едни ще ползват безплатен ток, да кажем, в рамките на 1 лев на година, други ще ползват безплатен ток в рамките на 5 лева на година. Но истината е, че в момента, в който съберем сума-сумарно резултата, като общност, като сума от консуматори, ако миналата година сме плащали общо 1000 лева за ток, тази година ще плащаме 600. И тук е ключовия проблем според мен за българина, неговата народопсихология. В момента, в който се реализира една такава идея, кой ще профитира повече от тази идея? И защо Гошо, примерно, ползва повече от безплатната електроенергия, отколкото аз? Примерно, защото той може да работи от вкъщи и през деня, когато е най-интензивна соларната радиация, може да освоява най-голяма част от нея. Разбира се, има ги и допълнителните теми, свързани с ролята на сторидж съоръженията, в това число и най-популярните батерийни. Там също е въпрос на капекс-опекс. Не е толкова проста сметката, само искам да ви кажа.
не е толкова просто и да се говори колко лесно се рециклират панели и батерии. Никой в момента не може да ви каже каква ще е стойността за декамишенинг на една фотоволтаична централа, било то 30 кВт пика или 100 кВт пика или 1 мегаватт пик след 30 години. Аз лично, слагам си ръка на сърце, нямам тази експертиза. Аз смея да твърдя, че моята експертиза е доста ограничена и фокусирана единствено в областта на електрификацията, както добре знаят колегите, с които работим. Това е картинката. С малката оговорка, че според мен и единственият проект, който се представя в България за енергийна общност, не е изцяло енергийна общност по смисъла на модела, който Европейската комисия представя. В този контекст, между другото, използвам случая да споделя в началото на юни през тази година, на 6 юни, организираме една научна конференция, там е малко по-различен фокуса, насочена именно към енергийните общности. Реално ще споделим опита на колегите от Италия, колегите от САЩ, колегите от Япония. Това са университетите, с които, смея да кажа, работим добре от много години. Colorado State University, Kyoto University, Политехникума и разбира се и други университети от Швеция и от Австрия и други научно-изследователски структури. Това, колеги, е печалната картинка. Господин Тодоров очакваше от нас, панелистите в следобедната сесия, малко повече оптимизъм. Оптимизмът е, че базата на България е толкова ниска, че каквото и да постигнем, ще покажем някакви невероятни проценти ръст в следващите години. От края на миналата година имаме вече и законодателни промени, които дават възможност да говорим за структуриране на енергийни общности. И тук, пак казвам, дявола е в детайлите. Вече повече от 6 месеца, откакто имаме тези промени, все още нямаме наредбата, по която да реализираме енергийните общности. И разбира се, не на последно място, трябва да споменем и още някои промени, които се случиха в тези промени, законодателни, а именно най-малките генератори, а именно фотоволтаичните централи до 30 кВт пика, бяха изведени от регулирания пазар на свободния пазар, нещо, което е в абсолютно обратната посока на това, което Европейската комисия иска да направи. Реално капиталовия разход на киловатт пик инсталирана мощност при тези малки централи е много по-висок, отколкото капиталовия разход на киловатт пик инсталирана мощност в мегаватовите централи, така да кажем. Така че логиката да се създадат тези законодателни изисквания и този тип производители да останат на пазара до 2035 година беше много ясен. И това е модела, който Европейската комисия иска да насърчава. Много на брой, малки, микро и разпръснати на голяма териториална площ за сметка на обратната концепция, на която ставаме свидетели, а именно все повече големи концентрирани фотоволтаични централи в размер на десетки и стотици мегаватт пикови инсталации. Това е, аз от опит в аудиториите знам, че най-хубавите лекции са кратките лекции. Оставам на ваше разположение за въпроси и отговори. Благодаря. Много благодаря на доцент Зиновиев. Това е изключително рядко явление преподавател да изнесе кратка лекция. Кой е първи? Жоро.
Добре, вие споменахте наредбата за енергийните общности. Аз се чудя каква е тази наредба, но преди това исках да ви попитам друг въпрос и той е свързан с други наредби. Наредба 14 на МРРБ от 2005 година, която е за техническите изисквания за производство, разпространение и съхранение на електрическата енергия. На 19 години е наредбата не е актуализирана. Наредба 15 е за топлото за същите неща. Тя е актуализирана веднъж през 2016 година. И тези две наредби са тези документи, които трябва да приложат тези стандарти. Те са изключително важни. В смисъл, от гледна точка на процесите в финалната фаза на изпълнение, там сигурно си всичко, което е свързано. И щях да ви питам, в тези две наредби има ли място енергийните общности? Тогава обаче вие споменахте някаква друга наредба и малко ми объркахте въпроса, моля за разяснение, защото има една трета наредба, която пък прилага промените, свързани с директивата за енергийните характеристики на сградите в контекста на вътрешното кабеляване, ВЕИ-тата, енергийната ефективност, нали, пасивните сгради, тя е 2023, нещо такова си беше. Нали? Тя е нова наредба, тя пък изпреварва малко европейското законодателство, а пък другите са на 19 години непипнати. И в тези две крайности, нали, ми е много интересно вашето мнение и къде всъщност е наредбата, която вие споделихте в това нещо. Извинявам се за сложния въпрос. Екзотичен микс от теми обхванахте. Това, което касае конкретно наредбата, която не е налична, е свързано с реализацията на този закон, т.е. начина, по който тук насетне ще се структурират енергийните общности. Да, и то трябва да обхване начина, по който... Защото, вижте, в момента имаме лицензианти в рамките на електроразпределителните дружества. Те имат своите територии, на които работят. В момента от около година и повече имаме промяната, която касае затворените разпределителни мрежи. Ако не греша, вече имаме една първа такава в рамките на индустриална зона на територията на разпределения Запад. Така че по същия начин, по който бяха структурирани тогава много последователно процесите на база законодателство и наредба, по която да се реализират, се очаква и тук да бъдат обхванати такъв тип подходи, които в много дълбока конкретика, защото пък казвам, електроенергетиката е изключително ясен сектор. Говорим за критична инфраструктура и там трябва да има дълбока конкретика. За съжаление, пак казвам, аз не съм правилният човек, нито имам отношение към комисиите в парламента, нито съм експерт, така както коментираха по-рано колегите. Мога да споделя мнение за сходен тип законодателни актове в други държави, в Европа, в САЩ, в Япония, но не мисля, че моята експертиза е релевантна, за да помогне да предскажем процесите в законодателя в България. Аз самия бях, между другото, изключително изненадан приятно от факта, че българския парламент прие такова решение за промяна в законодателството, което да даде възможност да се създават енергийни общности, и неприятно изненадан от решението да бъдат извадени на свободния пазар най-малките производители на зелена енергия. Не искам да коментирам изобщо каква би била икономическата полза точно от тези генератори да бъдат извадени на свободния пазар. Смятам, че тук и колегите, които присъстват и ни следят в живия стриминг, са достатъчно компетентни, за да си направят тези изводи. Геннадий Кундарев с изказване в лично качество. Само нещо по последното, което казахте, всъщност отговора на това хвърляне в дълбокото на малките, е създаването на повече агрегатори. Това е нещо, от което имаме нужда, за да може да се случи агрегатори на търсенето на енергия. Смея да твърдя обаче, че имаме повече от една енергийна общност в България. То не е повод за гордост, защото
енергийни общности са се случвали през годините и те, за съжаление, не доведоха до това да повлекат крак и да се създадат много нови общности. Още през 2001 година, първата, за която знам, е една такава енергийна общност под егидата на Бруната тогава, която се създава, мисля, че в квартал Василевски, където всъщност на 4 входа на панелен блок се инсталират големи индустриални колектори за подгряване на, на топла вода. А вид за топла енергия, а не за електроенергия. Това беше за топла енергия, но то си е за мен съвсем класическа енергийна общност. Бруната изоставят проекта, защото не могат да се събират средствата. Няколко години по-късно, след като е зарязан проект, обаче хората го рестартират и със собствени технически знания успяват да си оперират, мисля, че до ден днешен тази система. Много хубав пример давате. По-късно по 6, съжалявам, но все пак е енергийна общност. Смисъл, не го казвам с ирония, давам го като пример за това, което споделих като основно притеснение за мен, именно как можем да надмогнем народопсихологията си в желанието всички да печелим от един подход, от една инвестиция, а не всеки по-отделно кой колко точно ще спечели. Можем, ако има кой да инвестира време, конкретно там имаше, иначе системата и до ден днешен щеше просто да ръждясва по покривите, което между другото се случваше с много други сгради, включително обществени за подобен тип системи. 4 сгради бяха направени по един проект по 6-та рамкова програма, наречен Стакато, което също беше за подгряване на топла вода заедно с системите на топлофикация. Тоест имаше до подгряване, които водиха до около 50% спестяване на нуждата от топлинна енергия. На един блок, тук вече за фотоволтаици, още по същото време, някъде около 2013-14, беше създадена една система от 29 кВт пика. Този блок е една висока сграда до Sky City Mall, съвсем наблизо в столичния квартал Геомилев. Хората там всъщност оперират много добре системата. Те си имат просто домоуправител, който е технически грамотен, и всъщност системата е собственост на юридическото лице, етажна собственост, изградена с пари, които са спестени от изграждането на тази ЕПК сграда. Те си оперират чудесно, получават си приходи и поддържат сградата си всъщност и околните пространства. Ето благодарение на тези. В момента, в който имате продажба на електроенергията, тогава имате търговска дейност. Идеята на енергийната общност е в максимална степен електроенергията от ВЕИ генератори да се утилизира в рамките на енергийната общност. И идеята за енергийната демокрация, примерно, в някои от моделите, които аз съм изследвал в Италия, имах миналата година също шанса да работя там с колегите, е, че примерно свободната електроенергия, те не я съхраняват, а я даряват за нуждите, примерно на детски градини или на училища. Така че това е също една добавена стойност в социален аспект. Аз тук не искам и съвсем умишлено видяхте, че съвсем кратко съм засегнал темата за енергийно бедните и начина това да бъде път към решаване, че примерно вместо да се дават пари за помощи за дърва, нали, може държавата да бъде по един друг начин активна и да сподели своята отговорност по такъв подход. Така че просто извинявам се, че ви прекъснах, но идеята на енергийната общност не е да бъде търговско дружество, всички да си изградим една фотоволтаична централа и да продаваме електроенергията от нея и с приходите, примерно, да си ремонтираме или да посрещаме други нужди. Не, тук идеята е в максимална степен тази електроенергия да се усвоява за нуждите на енергийната общност. Така е идеално по дефиницията, но преди 10 години, когато имаше фидин тарифи, това беше начина и тези хора стартираха така. Всички други техни черти са свързани с това да бъдат енергийна общност. Последното, което искам да кажа, всъщност големия провал при нас е това, че ние не успяваме да накараме гражданите да бъдат така да се каже, дялови участници в целия този преход, което се случва в Полша, което се случваше в Полша, между другото, които при 12 някъде гигават пика изградени мощности в фотоволтаици, около 8-9 всъщност те са по покривите на хората. С неголям грант и с една програма, която функционираше между 2019 до миналата година. Как ще продължат, ще разберем. Благодаря ви. Така, да продължа и аз, вземайки повод и от Жоро и от Геннадий.
Всъщност, аз не съм изненадан от това, което се случи с промените в ЗЕВИ, които докараха нещата точно до там. От една страна отвориха леко вратата за енергийните общности, от друга страна обаче удариха малките и им казаха, особено някои от писмата, които съм чел на Североизточното ЕРП към малки производители, са крайно... Те от гледна точка дори на правата на договорености, търговски сделки и така нататък, те са абсолютно нагла история. Но както и да е. И понеже участвахме заедно с колегите от Greenpeace, от WWF, от Отсусур в писането на такива текстове, които не минаха и които, разбира се, не бяха перфектни, но бяха много повече, как да кажа, уточняващи и даващи възможности, и те не бяха приети. Моят въпрос е следния. Някой в България изследвал ли е и има ли модел как да стане този преход при съществуващите условия? Тоест с всичките големи производители, трансформация, затваряме въглища и прочее, 40 000 мегавата ВЕИ, които чакат на опашката, 100 гигавата в морето, газ до дупка и така нататък. Разбира се, аз се шегувам малко, но как... Не, много апокалиптична картина. Как да се направи така, че всъщност малките производители и енергийните общности да работят, т.е. да могат стъпките, за да станат наистина истински, да не са нови търговски дружества, да са тези, които са най-близко до дефиницията в Западна Европа, и от друга страна да могат да не бъдат ограничавани в микса, който ще правят. Защото в България все още примерно не може да се инсталира човек вятърни технологии в урбанизираните територии, които са вече доста напреднали. Или просто да се направи наистина общност, която е споделя енергията в максимална степен, да не се... Народопсихологията ние няма да продаваме и да печелиме блокиращ, може би, фактор, но аз не говоря за него в момента и не питам за него. Просто от изходната точка българска енергийна и електроенергийна система, как стигаме до точка Б, в която имаме добре действащи енергийни общности, без да бъдат посичани от пазарно регулативните условия. Ами, благодаря ви отново, така много комплексен въпрос. Практиката познава много примери. В голяма част от държавите в Централна и Западна Европа трябва да знаем каква е отправната точка. Отправната точка е, че оператори, особено на разпределителните мрежи, обикновено са общини. И когато общината влезе, каквато е логиката на енергийната общност, общината влезе в една енергийна общност заедно с битови консуматори, заедно с цялата и прилежаща социална инфраструктура. Пак казвам, това не е задължително да бъдат детски градини или училища, могат да са старчески домове, могат да са някакви други структури, които предлагат социални услуги за нуждите на жителите на дадена община. Тогава нещата са по-различно структурирани. Тук нашите електроразпределителни дружества нямат общинска собственост. Нямат вече и държавна, както знаете, след продажбата на миноритарния дял, последните 33% и в трите ЕРП-та, т.е. и държава няма там. Така че отправната точка тук е такава. Естествено, въпросът е много резонен и по отношение на това, доколко една микромрежа може да функционира като off-grid, т.е. да е абсолютно независима. Отново влизаме тук отново в посока и законодателството, защото как ще си вземете разрешително за строителство при положение, че нямате предварителен договор за присъединяване. Нали, респективно акт 16 в момента, в който нямате окончателен. Така че, пак казвам, има много неща, които трябва да бъдат мислени. Експертизата, споделянето на чужди опит,
не на база копипейст, а на база адаптиране към специфичните нужди на българските потребители, към спецификата на архитектурата на българската и разпределителна и преносна мрежа, са от ключово значение, за да намерим файн-тюнинга на нашия уникален модел, за да бъде максимално икономически ефективен, когато говорим за енергийни общности. Благодаря много на доцент Зиновиев. Сега аз единственото, което мога да предложа, е да като изчакаме изборите през юни, след това като имаме правителство през август и и преди края на годината следващите, да направим отново така следваща част, втора част на това тази дискусия и тогава вече с новото правителство, което е много енергично дошло на власт за Коледа, ще ни обещават след нова година да променят всичко по отношение на енергийните кооперативи, както доцент Зиновиев предлага. Не, че питат такива хора, както и сутрешните панелисти. Извън така иронията ми през сълзи, реалността обаче наистина е такава с поредицата от избори и отказ от от отговорност на политиците. В случая бяха поканени Комисия по енергетика, Министерство на енергетиката и Американското посолство и не знам кой още пропускам. Но те са всички са вцепенени в момента и очакват предизборната кампания, което е тъжно, защото нещата, които дискутирахме тук днес цял ден, всъщност те са истинските въпроси на лежащите, които имат нужда от решение, а не от продължаване на протакането. Но в тази ситуация сме поставени да работим. Има ли още въпроси? Ако не сме се справили... Да? Аз към тебе имам въпрос. Тези неща в добрия, така, в добрата практика на един наш общ познат модератор, господин Нейков, ще ги направиш ли като един меседж към тези, които не дойдоха, защото особено сутрешната, нали, айде след обед, може да си говорим решения, съгласни, несъгласни, това по-бързо, другото по-бавно, но специално сутрешната част за АЕЦ, без значение кой в какъв етап на политическата си така деволюция е, би трябвало да получи информацията еднакво, защото после като дойдат изборите, да не кажат ние не знаем. Да, аз се сумирам така основните препоръки, които бяха направени сутринта. Освен това, има запис на цялата дискусия. Отново ще я пратя на институциите да си го гледат и освен това, ще се постараем да извадим от този запис като текст нещата, да ги изпратя на всички лектори, да ги редактират, така че няма да ги оставим на мира, докато ходят из страната и обещават въглища до края на света, атомна енергия до края на света и водородна долина в Стара Загора, което е много важно. Всичките ще бъдат ангажирани, включително Европейската комисия, която също беше и е поканена на това събитие да слуша, но те ще получат записа така или иначе, така че никой няма да може да каже, че не е чул. Да. Никой няма да може да каже, че не е осведомен и че не е уведомен. Добре, ако сме готови. Да, Ради? Да, финални думи от мен, може би. Също да кажа, че от около 2-3 месеца съм горд член на енергийна общност Габрово в лично качество, която беше сформирана по инициатива и с изключителното съдействие на община Габрово. Това е единствената, която се брои в статистиката. Аз не я споменах експлицитно, но понеже вие я засягате, това е. Да, наистина надявам се все по-скоро да се увеличават добрите примери в тази посока, където и общината, и други местни структури и домакинства в Габрово и в региона да могат да използват ВЕИ енергията. Също така исках да благодаря както на нашите лектори днес, така и на присъстващите и гледащи в Zoom. Бих използвала възможността и да ви поканя на следващи наши събития, като още на 25 април
април ще имаме общо събитие с колегите от ЦИТ и ЕНЕФЕКТ, посветено на Националния интегриран план енергетика и климат. Знаете, че до 30 юни държавите членки трябва да предадат финални версии на Европейската комисия на актуализираните планове. Все още има доста работа по българския план, но на 25 април сутринта искаме да представим нашите виждания и препоръки по черновата на план, която беше вече публикувана в края на месец февруари. Така че наистина да имаме една по-добра версия и максимално много експертен поглед да бъде интегриран в тази версия. Отново благодаря ви за присъствието и до нови срещи.